Важното е да го биеме и да нямаме щети по нас. Виж къде се спрени чакай. Тя наистина е пълна. А помниш ли, че имаш изречение, че залата не била функционална, защо са направили? Къде щехме да играем иначе? Много сте готини, бе. And now, ladies and gentlemen, would you please welcome to the blue corner, Tara Bell. Това заслужава Теренел Пулев, пълни трибуни. Настроение, апъркът в тялото на Рули, той е на земята. Ляв апъркът. Тялото ляв прав след това. Дясно круше, пада на земята Томислав Рудън. Десен прав, ляв апъркът и Томислав Рудън е на земята. За трети път матчът приключва. Какъв дебют за Теренел Пулев. This is it. Ямурлук, Кубра Пулев. Какво ли в момента усеща кобрата? О, какъв ляв прав! Тесен в тялото на Самуел Питър. Ляв прав, веднага след това още един ляв десен главата на Самуел Питър. Десен прав, след това ляв прав, върви напред, като камикадзе Самуел Питър и е наказван. Прекрасен ляв прав, отново кобрата изпревари Самуел. Десен прав, след това и ляво круше. Как той е видимо изтощен. Край на тази част, някакъв проблем за Самуел Питър има. Ще продължи ли матча? Не! Двубоят приключва точно в този момент. И Кубра Пулев печели. Най-важното за мен е публиката и хората, които са тук.
Благодаря ви, благодаря ви. Аз смятам, че българите сме един велик народ с голяма история и смятам също, че имаме голямо бъдеще. Всеки един от вас трябва да повярва.